За да може да работи с програмата, трябва да се регистрирате към нея. Това става с този прозорец за регистрация. Ако нямате акаунт в системата, регистрирате си имейл и парола, след това поставяте кода за верификация, който е изпратен на вашия имейл и сте готови. След като верифицирате кода си, може да се регистрирате от тук. Ето, аз ще си регистрирам, тъй като вече съм се верифицирал. И от бутон вход влизате в системата. Тук е имейла, който съм се регистрирал. Горе в дясно може да го видите. Как се работи с програмата. Програмата има три основни прозореца. Първият прозорец е база данни на програмата. Втори прозорец е въвеждане на пътния лист. И третия прозорец вече са въведените пътни листове. Нека да видим как работи програмата. Значи, преди да започнете работа с програмата трябва да си въведете базата данни. Въвеждате си фирмените данни, водачите и превозните средства. Тук съм вкарал два превозни средства. Един е електрическо превозно средство, другото е дизелово превозно средство. И реално видовете горива си ги вкарвате от тук, от прозореца видове горива и вид пробег от панела вид пробег, който си също може да добавите според вашите цели и нужди. И цел на пътуването, ето от тук. Може да са различни цели, но вие си определите каква цел да вкарате в програмата. Базата данни може да разглеждате като мозъка на програмата. Там вкарвате всичките данни, които ще се извикат автоматично от системата. Хубавото тук е, че при добавяне на превозно средство, примерно ще добавим ново превозно средство RV 2050 AE и да марка Ford, може и на български да го пишем, но и така става. Гориво бензин, разход градско, да речем. Но да ви покажа, ако е електрически, тогава давате гориво енергия, веднага се получава разхода в киловатт-час. Енергия, сега ще бъдем бензин, разход градско 6 на 6,5 да кажем, разход извън градско 4,5, разход градско зимно 6, извън градско 7. Това е за зимния период, това е за летния период. И така добавили сме целия разход и превозното средство и бутон добавим EPC, го добавяме. 2050 AE. Ето го нашия Ford на бензин. Имаме един друг на дизел, това на бензин. Сега, хубавото е тук, че може електрически коли да се завеждат в системата. И нека добавим маршрут. Маршрутът ще бъде от Пловдив до София. И ще изберем Пловдив, улица Цанко Дюстобанов 2 до крайна точка София. София, летище София до летището и натискаме бутона изчисли и покажи на картата. И сега ни казва колко километра
ще ни отнеме от улица Цанко Дюстабанов до летището. С кола е 1 час и 50 минути, а с автобус е 3 часа и 10 минути. И вземаме през автомагистрала Тракия път Е80 144 през Цариградско шосе 140. Вземаме през този път Е80. Кликаме на подробност, избираме тук 144 км, кликаме, копираме ги, копиране и се връщаме тук. Може да видим пък на визуализацията откъде тръгваме визуално. И съответно е пътя, ето улица Цанко Дюстабанов от Пловдив. Отдолу си показва картата и реално маршрута ни показва стъпка по стъпка през къде да минем, докато излезем на магистралата. Тук е хубаво, защото и навигацията работи в системата и веднага може да видим откъде е най-удобно да стигнем до определена дестинация. Даваме просто на следващата стъпка и навигацията ни води офлайн. Следващата стъпка и така нататък, докато стигнем до магистралата и до София, до летището, може да проследим пътя реално, ако желаем. Тук на половината екран виждате картата, на другата половина виждате визуално от кой път да хванете, за да стигнете до определената дестинация. И така, докато стигнете до летището, ето и детелината, откъде да минете през детелината, тук на картата ви показва, тук визуално виждате как изглежда детелината и така, докато реално до летището ви показва откъде да завиете, точно къде да стигнете, за да може да достигнете до крайната дестинация. Това пак е началото, което е. Но нека се върнем на пътните листове. Добавяме разстоянието, което копирахме от маршрута с Ctrl+V. Тук работят само бутоните. И добавяме маршрута. Ето сега. Началната точка ни е Пловдив, Ctrl+C, клавишна комбинация, Ctrl+V. Копираме крайната точка София летище, Ctrl+C, Ctrl+V. И слагаме добави маршрут. Ето го, най-отдолу се добави маршрута. Сега ще добавим обратния маршрут, за да може да се върнем и да го заложим в пътния лист. Така. Пишем тук 144 км. Сега от София до Пловдив да се върнем и го добавяме обратния маршрут. Сега вече може да започнем с попълването на пътния лист. Тук издава разрешил се, попълва цели на пътуването, гориво, пробег. Това ще си го разгледате. Базата данни, като е готова, може да попълвате пътния лист. И самата база данни може да я запишете в файл на компютъра и да се експортнете в друг компютър на друго място и да я ползвате. Давате експорт на файл и то се записва в папка сваление с име Database 2025 септември 27 или с текущата дата, която е в момента. После го извиквате от импорт този файл и той зарежда базата данни, която до момента сте въвели. Така, въвеждане на пътен лист. Този екран чете цялата информация от базата данни и автоматизирано може да попълвате маршрути за пътния лист от този екран. Как става това?
Ето тук има въведен пътен лист 257, може да си го сложите друг номер, но по принцип номера върви последователно след последния пътен лист, той дава автоматично следващ номер. Системата. Така давате дата 30, превозно средство електрическото, да кажем. Сезон летен, защото за летния има едни разходни норми на градско и извънградско пътуване, за зимния има други разходни норми. Сега ще дадем сезон летен. Издал Георги Димитров, разрешил Свилен Петров, да речем. Вид пробег извънградско. Водач Петър Живков, айде. Или Стоя Петров може. Маршрута избираме Пловдив до София летището. Какво ще правим там? Ще доставим материали. Или работна среща, примерно ще видим някой наш клиент. Километраж начален, тук дава 240. Защо дава толкова? Системата помни от последния пътен лист колко ни е крайния километраж. И тук, ако сме въвели някой пътен лист, ето и той е за електрически автомобил, с енергия се движи автомобила, ето ни крайния километраж е 2140 км. Системата винаги помни за кой вид автомобил, колко е бил крайния километраж на последния пътен лист и го слага като начален за следващия пътен лист. Натискаме бутона Добави пътуване, но преди това цената на горивото да е като енергия 0.20 и 7 стотинки да е цената на горивото. И сега може вече да добавим пътуването. След като сме огледали всички записи и всичко е наред, добавяме пътуването. Тук пише, че започвам 2140 и свършваме на 2284, което е точно 144 км. Сега трябва да добавим обратния път от София до Пловдив. Всичко е така, добави пътуване и сме готови. Сега може да разгледаме, преди да запишем, може да разгледаме листа. Отпринтирай текущия лист, евентуално. И когато натиснем, ако имате нещо корекция по номера на листа, и тук също може да я направите, но тук примерно той беше 77 нещо си. Сега примерно номера да е 667, да речем, да не е 677, да е 667. Давате бутон обнови и тук се обновява информацията за листа автоматично. Записваме листа в системата, е този бутон. Тук пише, че листът е успешно записан. И ето го този лист нашия, който записахме. Сега, тук се записа дизеловото гориво за извънградско, което на нас не ни беше тази идеята. Превозно средство не беше електрически автомобил. Така че ще го запишем наново. Изтриваме го този лист. Сега Пловдив Цанково извънградско. Следващия номер е 668. Пак почваме от 240, то си помни.
добави пътуване, сега обратния път, добави пътуване и сега записваме листа. Ето тук е електрическото средство. Записваме листа. И нека да видим какво е станало. Ето го. С електрическото превозно средство сме. Цената е 27 стотинки на киловатт час. И се оказва, че за 10 лева 89 стотинки ние отиваме и се връщаме от Пловдив до София и обратно. Цената ни струва 10,89, като разхода е 14 кВт на 100 км на електрически автомобил в случая. И цената е 27 стотинки на киловатт. Така че, както виждате, може и програмата да води електрически автомобили като пътни листове. Нека да видим тук дали правилно сме въвели разхода за електрически автомобил. Градско 12, извънградско 14, градско 15, извънградско 17. По принцип сме въвели тези данни, но вие може да си ги променяте. Това е като примерно. Значи за извънградското сме въвели извънградско лято, защото тук е мала, е 14 и сме го въвели тук в системата на 14. Разхода ето тук се вижда. Така, ако искаме всички листове да принтираме, натискаме бутон принтирай всичко. Ако искаме конкретен лист да принтираме, натискаме бутон принтирай в самия лист. И нека да видим как става бутон принтирай, като натиснем. Появява се листа на Print to PDF, даваме печат и го записваме. Той беше пътен лист 668. Тук само сменяме цифричките 668 и го записваме в системата като PDF. Сега нека да видим как изглежда самия пътен лист. Ето го е тук отгоре. Ето го PDF файла. Значи тук пише номер поред на пътуването, цел на пътуването, начален километраж, крайен километраж, начален край за следващото пътуване, общо изминати километри, разход, общо разход, единична цена съм издал, разрешил и подписи на съответните лица. Преди да запишем пътния лист, трябва много добре да проверим всичките колони, дали правилно сме ги задали. Вид сезон летен, по този сезон изчислява разхода на зимно-лятно. Системата гледа сезона, после гледа тук дали пише градско или извънградско и тогава изчислява разхода на 100 км, в зависимост от това как сме задали в системата разхода. Но хубавото тук е, че има вграден GPS, който ви показва откъде да минете и колко километра да заложите като разход на гориво за съответния маршрут. Нека да се върнем на програмата. Тези пътни листове може да си ги запишете в компютъра, като експортните на файл Travel Logs се казва файла. И сега нека да изтрим всички пътни листове, но преди това ще експортнем и базата данни.
ето от този бутон, експорт, Database 25.9. Сега трим всичко. Изтри всички пътни листове, OK. От базата данни може да изтрите няколко маршрута, да речеме, или всичките. Няма значение. Просто да видите, че ето и тук ще изтрими издал разрешил. И сега като тук също може да изтрим някои позиции. Сега като заредим базата данни, където експортнахме последно, те ще се възстановят. Те бяха тук, Database, последната Database, която записахме е тази. Ето вижте как се възстановиха всичките маршрути, всичките пробези и така нататък. Сега ще възстановим и пътните листове. Travel Logs. Ето. И се възстановиха всичките пътни листове. Това ще рече, че може да записвате листовете в папка свалени, оттам да ги качвате на флашка и на друг компютър да се извикате и базата данни, листовете и да продължите да си работите с тях. След това презаписвате базата данни и листовете, евентуално като добавите нови номенклатурни позиции в съответните пътни листове и база данни и новите файлове може пак да си ги запишете на компютъра, за да имате винаги актуална и достоверна информация за пътните листове, с които работите, и да ги ползвате навсякъде в онлайн среда. Реално при вас седат само бази данни, а самата програма ползвате онлайн, за да разпечатвате пътните листове и да гледате маршрута, да изчислявате и да гледате по GPS на Google откъде трябва да се мине, за да се достигне до съответната дестинация. Може също така да ги експортвате към Excel. Ето сега ще ви покажа как става експорт към Excel. Натискате този бутон и тук пише, че пътния лист е експорт номер 668. То автоматично даже си записва номера и датата на пътния лист в Excel, което е много удобно, за да пращате екселски файлове. Сега ще отворим този пътен лист. Той се е записал в папка свалени. Ето го най-отгоре. От 30 септември. Отваряме го. Може малко да съберете информацията. Евентуално тук може да увеличите ако искате да виждате пълната информация на пътния лист, но на 100% си е най-добре да седи. Реално това е пътния лист, като за целта ако желаете, може да се вдигна шрифта на 12 и така ще се вижда още по-добре. И евентуално ако решите примерно най-лесно става шрифта, като се маркира в крайния ляв ъгъл и натисните 12. Ето по-голям шрифт се получи. И евентуално ако искате да разпечатате екселския вариант на пътния лист, може да го направите като маркирате пътния лист и на Page Layout отидете на бутон Print Area. Тук в долния десен ъгъл избирате Landscape и
на една страница да се разпечата, давате ОК. И на принта реално може пак да си го запишете с някое име, 668 да речем. И сега ще видите как изглежда от Excel принта. Ето така изглежда принта от Excel. А пък принта от PDF-а изглежда нещо такова. Значи PDF принта е по-стилизиран, дизайнерски, по-добре направен. А PDF принта става директно от програмата, докато ако желаете на Excel да пращате данни, давате експорт към Excel. Това е PDF принта, който е много по-добър от Excel-ския вариант. Ето, припокривам го, за да видите колко добре изглежда. Ето. Значи, по принцип, това е програмата. Когато си добавите достатъчно много маршрути, винаги може да ги извиквате километража. Не е нужно да го попълвате. Той автоматично се попълва от разстоянието, което сте вкарали в самия маршрут. И автоматично се изчислява начален крайен километраж. Единственото, което трябва да следите е превозното средство. Дали е избраното от вас. По принцип, когато натиснете бутон обнови, тук отива реално върху системата на първото превозно средство, затова този бутон се натиска само в крайен случай. И за препоръчване да не го ползвате често. Важното, което е да запомните, че системата си помни винаги крайния километраж на последния пътен лист и го слага като начален. Ето сега, като сме избрали електрическото превозно средство, то слага начален километраж 2428 и нека да видим дали е толкова. Ето от последния път лист е 2428. Общо изминати километри, отиване и връщане 288 км за 10 лева. И виждате колко по-евтино е да си пътува с електрическо превозно средство. Бих искал да добавя при натискане на бутон обнови, може да обновим номера на текущия пътен лист, ако евентуално сме го сбъркали, но това трябва да се направи вече като сме въвели цялата информация, за да е коректна цялата система на въвеждане, което ще рече, че при натискане на бутон обнови екрана с основните данни не се променя, но екран 2 добави пътуване се променя и минава в първоначален режим. И ако след бутон обнови добавяме нови пътувания, трябва да огледаме екран 2, да си го настроим както трябва наново. Затова бутон обнови се избира само в края на листа, когато вече сме въвели всичките маршрути и пътувания. Ето сега ще сменим текущия пътен лист на 667. Давам бутон обнови и се променя на 667. В част 1 информацията си остана същата. В част 2 мина в първоначална позиция.
Какво ще рече това? Това ще рече, че всичките данни отиват от първо избрания елемент от базата данни. И ако след натискане на бутона обнови трябва да добавяме нова информация, трябва да прегледаме всичките данни в секция 2, дали са коректни и ако не да ги коригираме. Това ще рече вид пробег, водач, маршрут и цел на пътуването. И след това вече може да продължим да попълваме маршрутите. Затова бутон обнови се използва, когато сме попълнили всички маршрути, само за да обнови номера на текущия лист, ако е необходимо. Ако не е необходимо, не го ползваме. Записваме листа и резултата от листа е отдолу на екрана, записания пътен лист. Началният километраж е крайният от предходния пътен лист и общо изминати километри се виждат 88,40. Както виждате, с електрически автомобил сумата е много по-евтина в сравнение с дизелов такъв или автомобил на гориво.